господин заместник-председател на Народното събрание, дами и господа народни представители, уважаеми господин областен управител, Ваше Всеблагоглавенство, скъпи панагюрци, гости на град Панагюрище! Днес се връщаме в онова време, в което само на една крачка се намира свободата от робството. В онова време на тирания и варварство народът български оцелявал 5 века. 5 века робска битка за насъщния, под вечния страх, че всеки ден е може би последен. 5 века все тая злокобна песен, дрънчене на окови по робските тържища, писъци на деца, изтръгнати от майчина гръд, ридания на синовни гробове. 5 века натиск да се размие кръвта в чуждите вени. 5 века без църква, но с вяра. 5 века без държавност, но с духовност. 5 века до славното време на април 1876. Тогава едни обикновени човеци с титанично достоинство и чувствовна вяра дръзнаха да се бунтуват. Те не искаха да оцеляват. Те искаха да живеят. Те знаеха, че по-добре да не бъдат жертви, а да пишат история. Избраха да пишат историята на своя народ, на своята държава и знаеха, че за това трябва да се мре. Затова до свещеното слово свобода прибавиха и клетвеното или смърт. Те оставиха кървава диря по улици и църкви, за да разбере целият свят, че тук, на Балканите, има един горд и жилав народ, който не чака свободата си за даром. В нашия край, в нашия говор, в нашата родова памет няма синоним за турското робство. И тук, днес, под този хълм, жертвеник, под кръста на църквата Светово Въдение Богородично, искам ясно и категорично да заявя: всеки опит за подмяна на историческите факти, всички понятия, като съвместно съществуване, владичество, това е опит за поругаване паметта на нашите деди и обида към потомците. Не може и не бива историята да бъде заложник на политиката. Всички опити да бъде пренаписана тя, всички опити да бъдат подменени факти и събития, носят клеймото на национално предателство. Ние, панагюрци, не вярваме на авторите и приносителите на тези уж дипломатични слова. Ние вярваме в онова свобода или смърт на знамето на Райна княгиня. Вярваме в прокламацията на обористинските делегати. Вярваме в песните на Чинтулов и Стамболов, в огнените думи на Ботев, в словата на Левски. За нас достоверни са онези писма, записките на Захари Стоянов, онези писма от ада на Магда Хан, които разтърсиха цяла Европа.
докладите на Юджин Скайлер, Гладстоновите уроци по клане и ужасите в България. Тук за нас робството е робство. Въстанието – въстание. Кланетата – кланета. А жертвите – герои и мъченици за вяра, за България, за свободата, те никога няма да бъдат забравени тук, защото ние помним и знаем, че нашето днес е изстрадано и е измито с робски сълзи с реки от българска кръв. Днес, уважаеми дами и господа, от този висок връх на българската история трябва най-напред да погледнем към себе си. Да си зададем въпроса: дадохме ли всичко от себе си за днешната си свобода? И дали ценим тази свобода? Днес, когато свои се изправяме с гняв едни срещу други, когато се делим на ти и аз, на тези и онези, дали не забравяме тяхното ние? Онзи април ни научи, че само тогава, когато сме единни, само тогава сме силни. Той ни научи как се чува нашия глас, който преминава границите на империи и континенти, тогава, когато излиза от дъното на българската душа. Как Бог ни обича, когато сме готови да дадем жертва за свободата себе си, родителите си, децата си. И днес, от разстоянието на 139 години, все така силно и истинно, толкова близко звучи и оттеква възванието на оборищенци. Българино, покажи, че си жив, докажи, че цениш свободата си, защото днес от нас не се иска да умрем достойно за България, а да живеем достойно за нея. Да живее Панагюрище! Бог да пази България!